Fashion Days е тук със съвет. Облечи се за сезона, който искаш. Отвори приложението и избери правилното пълто. За всеки случай. Сложи си нещо цветно, дори когато денят е сив. Избирай вечерта, това, което искаш да носиш през деня, и се обличай така, сякаш всеки ден е специален. Пробвай и задръж, или пробвай и върни. Важното е да продължаваш напред. Безкрайно модно вдъхновение, бърза доставка, лесно връщане. Fashion Days. Облечи се за живота, който искаш.